Работят ли под натиск българските медии и каква е тяхната изява, политическа или економическа? По темата ще разговаряме в следващите минути с Камелия Иванова, която е представител на Асоциацията на европейските журналисти в България. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Направихте проучване и организирахте дебат за свободата на словото. Съвпадение ли беше провеждането му с ситуацията, в която се намираме в момента? Хората излизат на протести, а това пък е изява на тяхното желание действително свободно да защитят своето право на глас, на позиция, на участие в управлението. Да, не е съвпадение, защото нашата организация работи в тази сфера целенасочено от 3 години вече. Самото проучване беше проведено в периода от 10 май до 10 юни и от тази гледна точка то обхваща настроенията в медийната среда на самите професионалисти, точно преди избухването на настоящата така, ситуация с протести, и до известна степен може да служи за анализ и за обясняване на мотивите, които изведоха хората навън. Мога да ви споделя основните изводи от изследването. Разбира се, основният извод вероятно ще посочи свободни ли са журналистите в своята работа и ако не, откъде идва евентуалният натиск? Не се чувстват свободни. Изследването попита лично журналистите как възприемат своята работа и средата, в която се намират. Натиска, който изпитват, е преди всичко е и отвън, и отвътре. Като натиск те определят заплахата към техния личен интегритет, физически, морален, финансов. По този начин около, сега ще кажа точна цифра, 86,98% от респондентите казват, че са изпитвали вмешателство в своята журналистическа работа. Под каква форма? Има ли пояснение в анкета? Има различни форми. Те са разделени на външен натиск, който идва от страна на политици, вътрешен натиск, който идва от страна в йерархията на самите медии, това са редакторите, собствениците, акционерите в медиите. Натискът има своите проявления в зависимост от това дали медията е частна или публична, като частните, 78% от тях са по-притиснати от икономически причини, докато при публичните натискът е по-скоро политически. Разбира се, е по-добре да говорим без конкретни медии, но е важно да отсеем какво се случва в сектора и да определим тенденциите. Имаше така един извод, цитиран и в агенциите вчера, че е по-силен икономически, отколкото политическия натиск. Така е, защото повечето медии, които са се отзовали в нашето проучване, са частни, пък и частните като процент от пазарния дял на медийния пазар са повече. Разликите в натиска варират и от това какъв тип медии става въпрос. Определено в телевизиите се наблюдава по-голямо напрежение, 57% от респондентите заявяват това. В печатните и в интернет медиите 47% и съответно 41% от колегите заявяват, че са срещали натиск в работата си. И най-малко, т.е. най-много свободни се чувстват колегите в радиата. Кои са основните проблеми, ще очертаем след малко. Сега предлагам да включим в нашия разговор и експерта по медийно право, госпожа Нели Огнянова, която е на пряката ни телефонна линия. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чуваме. Нека да поясним в началото, че вие не сте в нашето студио, понеже че се намирате пред парламента на протеста там. Бихте ли ни казали първо каква е атмосферата, вашите впечатления какви са? Атмосферата не е по-различна от протестите всеки ден. Днес е пореден ден, 12 или 13 вече за протестите. Събрали са се хора покрай парламента. Това е нова форма. Шумно е при вас? Шумно е, да. Които по този начин искат да покажат на народните представители, достигащи народа, че не одобряват начина, по който работи това народно събрание и първите му решения. Разбира се, основното искане е оставка на правителството, което звучи и сега. Вашата причина да сте там?
Ако вижте, повторите. Вашата причина да сте там. Няма никакво съмнение, че аз подкрепям посоката на исканията. Аз смятам, че това управление започна с решения, които напълно се разминават с дневния ред на обществото. Аз чувствам оскърбена от това, че Антилиан Пеевски беше избран за шеф на ДАНС. И смятам, че е време да изразим своето отношение към решенията и към начина, по който те се вземат. Има една граница, която никой, който е на власт, не бива да си позволява да преминава. Сега няма съмнение, че тази граница е преминала. Така е, но пък това беше повод за зараждането на едно истинско гражданско общество, по мнението на много анализатори, което пък е добре да се случи в нашата страна. Сега предлагам да преминем към темата за медийната среда и свободата на словото у нас. Какво е състоянието на средата по ваши наблюдения? Кои са основните рискове? Аз от дълго време следя какво става и независимо от това има и външни изследвания, които казват, че тенденцията е надолу, за съжаление. Това е общо впечатление. Свободата в България, свободата на изразяване е под натиск. И харесвам вчерашното изследване, което е направено от Асоциацията на европейските журналисти, защото то дава данни и всъщност дава емпирия към подкрепа на това наше чувство. Стотици журналисти, между 120 и 170, са разказали с факти своето усещане за натиск и има съвсем малко част от тях, един от 10 или между 10-15%, които твърдят, че няма натиск. Аз се опитвам да гледам през очите на юрист и от тази гледна точка вчера посочих 4 основни проблема, които могат да се систематизират от откритите отговори на респондентите в изследването. Ще ги цитирам. На първо място хората, които са участвали в изследването, казват, че в България има вече нетърпима концентрация на медийна собственост, която силно ограничава плурализма, съчетана пред това с непрозрачност на собствените и структурата на капитала. Това е основният проблем, според вашите наблюдения. Така ли? Концентрацията и прозрачността. Всъщност аз коментирам изследването, но този извод съвпада с това, което аз мисля също. Вашите няма да мога да ги подредя по важност, защото и следващия проблем е важен. Това е поръчковата журналистика и наличието на платено съдържание, което се представя като редакционно. Това е общо място за наблюдателите, независимо дали говорим за времето извън предизборна кампания или за предизборната кампания, защото има отделни анализи, които показват каква огромна част от съдържанието по време на предизборна кампания е немаркирано, неозначено като платено. И става въпрос за това, че политическите сили специално и изрично изискват от медиите да не означават съдържание. А тази практика не е ли наказуема от закона, като специалист за сферата на правото? Какво ще кажете ви? В момента не виждам някакъв закон, който да се прилага по отношение на разграничаване на платено и неплатено, редакционно и поръчково. А трябва ли да има такава регулация според вас? Смятам, че мястото на този тип разпоредби е в изборния кодекс, защото вече такъв тип разпоредби има по отношение на електронните медии в закона за радиото и телевизията. Ако вие имате предвид наказуемо в смисъл дали закона за радиото и телевизията предвижда такива разпоредби, да. Такива има, но те се отнасят само за електронните медии. Знаем, че запечата няма. По време на предизборна кампания, може би на социално основание трябва да се засили тази регламентация. Може би контрола трябва да се засили също така. Също тъй, нека само да маркирам, за да не се... Останалите проблеми. Останалите проблеми. На трето място много ясно се вижда проблема с необходимостта от защита на журналистическия труд. Журналистите се чувстват незащитени. Виждаме една голяма динамика с този ефемизъм да нарека текучеството, което идва от това, че хората или са уволнени, или напускат... От кого очакват защита колегите ни?
Това не е точно формулирано, но от организациите, които би трябвало да се занимават с журналистически труд, не съм много силна в областта на синдикализма, но така или иначе журналистът трябва да има към кого да се обърне. Разбира се, той би могъл да се обърне и към регулатора за електронни медии, ако става въпрос за радио и телевизия, но има нещо изключително интересно. Много малко хора от тези, които са под натиск, решават да се обърнат към регулатора. А защо не очакват, че ще има някакво развитие? Трудно ми е да коментирам, по-скоро това трябва да бъде мой въпрос към вас. Ако вие сте под натиск, ще се обърнете ли към регулатора и ще очаквате ли от него защита? Според мен това е една тенденция, която трябва да се развива. И на четвърто място... Един въпрос още нискови да отворя. Има ли такива правомощия регулатора? Има регулатора. Да застане зад защото в закона, да, има и клауза на свеста. И има една разпоредба, която казва, че не се допуска натиск от лица и организации, които са външни за редакционната колегия. Тогава какъв е извода, че регулатора не е ефективен, поне по отношение на тези си задължения? Тласката ме да коментирам ефективност на регулатора, това не е в рамките на вчерашното изследване. В отделна тема можем да поговорим дали е ефективен и дали регулатора може да бъде ефективен в цялостната среда, защото да не забравяме, че един регулатор е толкова ефективен, колкото са ефективни институциите в едно общество. Не може да искаме една институция да е ярко ефективна тогава, когато останалите системи... Факт е, това е проблем във всички останали области. Регулацията, монополите, концентрацията. Да. И накрая само да кажем и последния проблем. Вие казахте, че са четири основно. Кое е другото важно нещо? И хората говорят за финансиране. Във връзка и с обществените медии, и с търговските медии, има предложения за нова система на финансиране, за да може да се насърчава качествената журналистика. Тук ми се иска да кажа още нещо, че някои от тях предлагат или имат на ум регламентация на наднационално равнище. Тоест, аз се опитвах да отделя спорното от безспорното и има две неща, които ми се струват по-дискусионни. Едното е, че някои от журналистите смятат, биха искали да се появи някаква регулация в Европейския съюз, която ние да сме длъжни да прилагаме. И една друга така линия, която се промъква и която също не е безспорна, защото има коментари в двете посоки, е за засилване на регулацията. Засилване? Има хора, които... Засилване, да. Макар че обикновено общия патос е за либерализация, този път виждам, че има доста ясна линия в посока нови разпоредби, дори някъде се искат квалификационен ценз за професията. Което също е много знаково за състоянието на сектора и за това в какви условия работят колегите. Може би вие ще поговорите с Камелия, те специално сте интересували дали хората, които са в професията, имат журналистическо образование. Също важен въпрос. Има много интересно наблюдение, че хората, които имат журналистическо образование, са много по-критични към себе си и към продукта на своя труд, отколкото хората, които нямат. Много ви благодаря. Имат... Да. И те имат високи изисквания, които свързват и с необходимостта от сертифициране, лицензиране, ценз и така нататък и така нататък. Но аз казвам, това не е безспорно, защото има аргументи и повратна посока за либерализиране на регламентацията. Много ви благодаря за това включване. Вие пренесохте и разговора към студиото с тези наистина важни въпроси. Първо, трябва ли да има по-строга регулация, да се изискват едни такива критерии за това човек да стане част от гилдията, подобно на други гилдии, да кажем лекарската гилдия. Спорно е, мненията в анкетата със сигурност не са еднозначни по този въпрос. Ние дадохме възможност на колегите да в свободна форма да изразят своите предложения за това как да се подобри медийната среда и както Нели Огнянова много добре описа техните предложения. Те варират между искане на по-сериозни санкции и регулации с конкретни закони или промяна на други санкции закони. Санкции към кога обаче? Към собственика? Зависи. Не са, самия журналист? Не стигаме
стигаме до такива подробности. Целта на изследването е да очертаем основните проблеми и от тук нататък заедно да видим как можем да ги решим. Вчера на дебата, който реализирахме по повод анкетата, се събраха много колеги и експерти. Едно от предложенията, което се роди, беше журналистите лично да подписват етичен кодекс, а не той да бъде прехвърлен като отговорност на медиите и те, т.е. ръководството на медиите да ги подписва и да твърди, че се спазва. Друг е въпросът, какво следва, ако този етичен кодекс не бъде спазван? Това е положението в момента. Той масово не се спазва и това показват и данните от изследването. Мисля, че около 70% от респондентите казват, че той в момента е формален. Какво от международната практика бихме могли да приложим тук? Защото стана дума, че голяма част от колегите виждат изход от тази ситуация именно в една обща европейска регулация. Но бихме могли да кажем какво от другите страни, от практиката там може да приложим. Така, моделите не могат да бъдат взимани едно към едно, това е ясно, но може да почерпим пример от такива модели са група от неправителствени организации, които заедно осъществяват саморегулация в сектора, като следят за спазването на въпросния етичен кодекс. Това са така мерки, които не са спуснати отгоре, те не са въпрос на проблем на държавата, а идват от хората, които работят в сектора и се саморегулират по този начин. Като заключение, с какви изводи приключи дискусията вчера, която беше проведена, да напомним пак, на базата на това детайлно проучване, което направихте вие с вашите колеги? Заключенията са, че ситуацията е много лоша, това е очевидно. Има деградация в света. Да, повечето от колегите не изпитват гордост от своята работа. Има едно пренебрежително отношение към журналиста като цяло. Но положителното е, че това се осъзнава, има така тяга за промяна и всичко зависи от това доколко журналистите ще успеем да проявим така солидарност и сами да си помогнем. Това е доста трудно в този сектор, където хората са изключително индивидуалисти като нагласа, но се надявам да успеем. Зависи и от подкрепата на обществото, така че да правим един апел. От подкрепата я има. Хората са на площада, те са възмутени от ситуацията и в медиите, така че трябва да действаме. Много благодаря за тази разговор. Благодаря. Камелия Иванова с информация за проблемите с свободата на словото у нас.